Секспорум е изоставена сграда, час 3. Се слишу. Слишо! Винаги слишо. Сега целта ни е да стигнем до отгоре, обаче отвънка видяхме, че покрива е страшно разбит, така отгоре като погледнеш тук нено в някой от стаите изглежда се едно се срутва. Сега ще видим как е положението горе. Ужас, едвам се разминаваме тук. Изключваме, че няма парапети и е много тъмно. Мале мила. Какво за Бога е това? Това изглежда като метален ковчег. Който ще се озовем, ако не се махнем от тук след малко. Тук, между другото, е било някое клошарско имение, не е било само наша собственост, като гледам. Майно, пада цената на Пада цената! Единственото интересно на този таван е тази кружка и една хлебар, където мина. Това беше от този горен етаж. Да, хубавото е, че не пропаднахме. Всичко друго е добре. За разлика от тавана, той не е. Покрива не е добре. Много паяци и се насрах малко. Ние с Слинчо се пренасяме тук, а вие харесате последните за още такива видеа.